си и изразяваме, се получава това нещо, което се казва D2. А добре, нали сте имали такова, винаги хората казват, тая песен е много готина, що не ми изпееш, бе? Нали, както на мен казва, ти си много сериозен, бе, кажи някаква смешка, нали? Примерно срещаш го брат Полев, кажи, ти имаш нова опера, като си взими един. А коя е песента, която, като видят двамата хората, винаги искат да изпеете? Кое? Изпейте ме на мен. Те за щастие не е една, те са десетина. Но първото, най-важното, което казвам. Всеки път различно. Я Ледено момиче, я 100 години, я 2 следи. Сега, да я карам 10, моля. Ти коя искаш сега? Добре, давай Ледено момиче все пак, така сме се събрали. Като край лагерния огън, уважаеми зрители, трябва само да запали един огън и тук да си посвирим заедно. Ето. Откъде искаш? От тук? Къде ти е готино? Семи едно. Пори някъде малко попеем. D2. Юпитер се внимавайте. Колко си чакала в студа, не знам. Много си плакала насам, понеже аз съм сам. Понеже аз съм сам. Ледено момиче с пръсти ледени, как ухаеш на сълзи. Ледено момиче с пръсти ледени, как ухаеш на сълзи. Браво! Браво! Браво, поклон! Така, Много благодаря. сега стига толкова да кажете нещо за бъдещата концепт, за бъдещите творчески планове. Имаме вече дати, живот и здраве до година, да направим голямо турне из цяла България. Както и концерт в НДК април-май, на който да представим и новия албум. А добре, нямате ли нужда от някой така, за да подгряваш нещо, бек вокал, че може кредичката нещо да припявам? Все пак и винаги, били сме заедно, толкова е хубаво. Винаги можем да те платим. За вас почти без пари. Почти. Only for you, my friend, very big discount. Кажете сега нещо за живота извън D2 през тези 20 години, които минаха така. Казвай, Дичо, ти... Пораснахме, гледаме деца, семейства. Времето... Махна се от нашия квартал, отиде в другия край. Махна се от другия квартал, отидох. Нещата се течат по същия начин. Само се размножаваме и така общо взето. А Ариел, Тина ще пеят ли? Ами Тина пее, вече тръгна по уроци, така че по-малката със сигурност отива в моята посока. Каката не е толкова, но тя си е спортистка. Как реагират на концертите, на твоите изяви? Ами, Тина се качва вече на сцената и пее. Последния концерт амбициозен баща. С Митко и Слънчетата във Варна даже се качи сама на сцената. Имаше 4-5 хиляди човека. Изобщо не направи впечатление, че има толкова народ. Се излезна седна до мене, пя. Така че нещата като тати. Митко, кажи сега, риболова. Коя е най-голямата риба с големите очи и това, което е такова? Кажи. Риболова и аз. Доста риби се хванаха, доста и се пуснаха. В един момент почна да ми става жал за някои риби. Много песни се направиха. Както и в анонс се каза, всички тия години успяхме с D2 да стигнем и до стадиони, да подгряваме големите световни групи тук, да обиколим Европа с по-големи фестивали и така. Да ви върна малко от детството. Вие сте приятели от деца. Да. От коя година? 89-та. Електронни системи. Това какво е всъщност, да ми кажете? Това беше училището, в което учех и на което кръстих първата училищна група. Първият ни певец беше едно момче, оперен певец. А сега вече оперен певец? Не, тогава беше оперен. Беше. И никак не си отиваше на нещата, които правим, и си спомням, че тогава нашата бек-вокалистка Камелия Динева ми каза, бе, има едно момче, А тя беше от това квартал. Квартал бяхме да с камери.
Отидах, чухме ги и след това поканих Дичо в група S. Доста лудори минаха няколко години, после аз влезах в казармата и когато после стана време да се прави нещо сериозно, после работих и с бях ваш китарист и учил. Имаме турнета заедно. Имаме 2 турнета. Без него. Да, аз още не съм там. Аз съм с Рекдос тогава по това време, с друга банда съм. И ние с него той беше в Сленг направи. После с спокойния Дими направихме група Сленг и когато между другото стана въпрос с Сленг за авторска музика, тогава пътищата ни с Дими се разделиха и тогава се установи D2. Кой измисли D2? Димитър и Дичо, кой измисли D2? Моята идея първо беше да се казва B2 на бомбардировача, който ни тресна Иран. Един ден Дичо каза, що да не е D, като сме така и... Сме Дичо и Димитър. Не, че има нещо общо с YouTube, макар и се това. Няма нищо общо. Не, че сме фенове на YouTube. Ето, ние пък имаме Юпитер 7. Вече рисата станаха по-космически. Юпитер 7, ти представяш, Сатурн 9. Нещата са сериозни. Нещата са сериозни. Нещо, което така най-дълго ви е вълнувало през тези години, не само като творци, а като активни хора. Аз от малък обожавам България, природата, но не само. В определени моменти и хората. В определени само. И някак си никога не е спирал да ми пука какво ще стане с нашата родина. Ей така. Това е страхотно. И аз обичам историята, между другото, и аз съм си мислил по този въпрос. И аз обикалям, и аз съм рибар. Тук пак сме близки, така като души. Така че като състояние по същия начин, аз така държавата, на къде отива и изобщо тази държава с такава история, докъде сме я докарали. Не мислите ли, че малко в България има един такъв кух патриотизъм, който мога да го нарека външен, параден, като се сложиш 2 татуировки от едната страна Левски, от другата Ботев, долу на прасеца слагаш свобода или смърт. Това не е лошо. Това е пословично. Това не е лошо да се носят... Това не е лошо, ама някакси там се изчерпва. Защото не е ли по-патриотично, понеже обикаля много, има ли места, където така да кажете, тук е много чисто, покрай пътя? По-лошо, извини ме, че с снимката на татуировката на Ботев отгоре стои руското знаме. Това вече пак е, да. Иначе за чистото, какъв ти беше въпросът? След 1944 година много така са изчистили всичко и много хубаво са оправили всичко. Така това положение накрая. Да, но сега в момента аз говоря за буквалната тая мръсотия, която ни залива. Пластмасови капачки, шишета, буклуци, найлони, всичко от аз, като спра на някакъв паркинг, виждам какви невероятни неща има, или по плажовете като тръгнем. Аз много пъти като ходя на риба, ще прекъсвах Мито, като ходя на риба, много често ми се случва да пълна пликове и буклуци, да ги събирам там, където има и да ходя после да ги фирам по ковите ми се е случвало. Така че всеки, ако има тази съвест по-малко да го прави, нещата ще се пооправят и ще се пооталожат, но просто никой няма тази психология и тази психика да го прави това нещо. Добре, що не направим? Аз наистина хора, които имате толкова хора, които вас ви харесват, които ви следват, които... към тях да направим едно обращение, действително да направим тази държава чиста. Това ще е най-големият патриотичен акт, да направим България най-чистата, действително най-чистата страна на Балканите. Това ще бъде удар и за Турци, и за Гърци, и за Сърби, и за македонци, и за румънци. Това ще бъде най-големият удар. Казваме, всеки човек, който ходи на риба, на гъби, на билки, на каквото иска, като събере една турба с билки, да събере и една турба с буклуци и да ходи да хвърли. Не пречи на никой не пречи. Значи първото обаче да не хвърлят и ако намерят да го съберат. Това е по-важно. Да спрем до тук с това, което е много важно. Това беше изключително важно и много се радвам, че това, което каза Митко и което каза, същото го казвам и не го крие. Ние изповядваме едни и същи ценности. Какво искате да кажете на нашите зрители? Защото сме към финала на нашия разговор. Да не спират и да дързават и да върват напред само и да обичат България за това, което си говорихме най-важното. И като ходят на риба и на билки, да си носят и на билки, и на къмпинг, и като спират на спирка, и като излизат да чистят тази хубава държава. Да направим най-чистата. Най-чистата, да.
Обичайте България. Тя ни обича. Ние живеем на най-хубавото място на света. И аз ви пожелавам до година заедно на турне. Благодаря ви. И не благодаря. Благодаря ви. Очаквам покана за вашето турне. А вие, скъпи приятели, останете с нас, защото след паузата ще се срещнем с